прокурор Вецова, пристраснали сте към обществените? Естествено, че не съм. Аз нямам нищо против и без мен да протече делото, след като така е преценено. Тоест аз съм го водила съм разпитите само от първия ден в това дело. Така че логично беше, дали ще е с мен това дело или без мен, то ще си минете или иначе. Излагала ли сте? Не съм се излагала. Значи, САБФИ се работи по-отрано, преди образуването на делото, но няма да го коментираме. Право на страните е да искат отвод. Те са упражни това право с мен или без мен, делото ще се включи. Така че. А трябва ли според вас по това дело да има трима прокурори, както покате го също? Това не го решавам аз първо. И второ, аз съм коментирована единствено и само заради това, защото съм го гледал в досъдебна фаза. Колегите ще се справят и без мене, те или иначе, но логично аз съм водил всички разпити на свидетели. И може би в зала ще съм по-полезен. Вие имате ли нужда от прокурор Бецов в това дело? Не може разбира да се, това е човекът, който е водил цялото досъдебно производство и изготвил обвинителния акт. Искането на защитата беше, защото считаме, че е недопустимо да се изопачават фактите публично, за да се злепоставя обвиняемия. Вярно е, че прокурор излага фактите в обвинителния акт и не следва да изнася неверна информация за медии. Ние бяхме длъжни да направим този отвод, да прие, че той е неоснователен. За нас не е пречка нито един, нито двама, нито трима прокурори. Както се казва, бройката не ни затруднява. След като те считат, че за да защитат това обвинение е необходимо участие на трима и държавата може да си позволи лукса, защото това са и държавни средства все пак за участие на трима прокурори в едно дело, нека да участват. А как изглежда през това дело правото на главния прокурор да преценява какво да се случва по едно дело? В тази част аз считам, че определението не държи сметка за закона за съдебната власт, в който пише, че заповедта за командироване трябва да съдържа мотиви за необходимостта от командироване. Действително, главният прокурор може да командирова прокурори из цялата страна, но трябва закона изисква обосноваване на необходимост от това. В случая такава необходимост не беше обоснована. Аз считам, че ако ще го обсъда, разбира се, и с господин Митов и с колегите, но ако се появи отново такава заповед, ние отново ще искаме съда да се произнесе по нея, понеже е невъзможно разширяване на правомощията извън предвиденото в закона. Закона казва, че е необходимо излагане на мотиви. Мотиви в случая нямаше. А не, че възразяваме лично срещу участието на прокурор Бецова. Вижте, в административния процес не може да участва всеки. Сега, какво значи? Може би административният акт, той касае прокурор Бецова. Ако тя не е съгласна, тя би могла да го атакува по административен ред. Сега в административното производство не може да се вклинява всеки. Ние участваме в наказателното производство. Какво те казахте, че прокуратурата се изявява като човек, който решава всички обществени... Не човек, институция, която решава всички обществени процеси в страната. Тя е като държавата, не като човек. Нашата държава вече е прокуратурата, да. Те разрешават всички проблеми. Те записват деца в градините, слагат мантинели, събират пари, които са дадени неправно. И това ни беше идеята, че прокуратурата твърди нещо, че тя е свършила, което тя нищо не е свършила по този въпрос. Всички са осъзнали, че е допусната грешка, парите са върнати много преди прокуратурата въобще да се задейства по този случай. А сега имаш пак изброяване на някакви головоломни суми, които са ощетили министерството? Да, тези пари са върнати много преди на местата на прокуратурата. Щета няма, даже има едни 600 лева отгоре платени.